Полша отново отвори въпроса за репарации от страна на Германия към тях, като Полша искат 1 трилион и 300 милиарда евро заради това, което се е случило Втората световна война. Сега, преди да коментирам цялото това нещо, искам да благодаря на всички, които следят и подкрепят канала, които коментират, споделят видеята, и тези, които не са го направили, много хора има, които гледат видеята, харесват ги, но не са се абонирали. Абонирайте се, защото така ще помогнете на канала да продължи да се развива. Сега, отново стигнахме до въпросните желания на поляците за репарации от Германия. Това беше тема, която бе отворена преди няколко години. Сега отново се заговори за нея. Като цяло периодично поляците отварят този въпрос. Това нещо е кутия на Пандора. Това е изключително опасно. Не заради друго, а защото ако това нещо бъде, да кажем, угодено, германците реално се съгласят да изплатят такава невероятна сума на Полша. Това означава всички, които са пострадали от Германия Втората световна война, да направят същото. Да направят собствени изчисления и да изпратят искане към Германия. Защото цяла Европа е пострадала от Германия. И тогава какво става? Ще може ли Германия да угоди на всички тях? Въобще не знам дали още е способна в моментната си икономика Германия на нещо подобно. Но това означава да се погледне и към другите, които са участвали на страната на Германия. А там се намираме и ние. В един момент от войната, вие знаете, ние чак в края минаваме на страната на СССР, тъй като сме притиснати по подобие, както ни притиска Вермахта. Но това означава Унгария да плаща репарации, България да плаща репарации, Италия да плаща репарации, Япония да плаща репарации. Ще се създаде нов лагер, сами разбирате, да не говорим конкретно, ако трябва да говорим за България, какви репарации ние можем да изплащаме. Но това е нещо, което ще бъде довод, силен довод. Ако Германия като страна загубила продължава да изплаща репарации, значи другите също трябва да изплащат репарации, като нейни съюзници и като държави участвали в войната и нанасили щети. Крайна сметка, когато си загубил, плащаш репарации, разбира се, победителя не плаща репарации, макар че и той нанася щети. Но крайна сметка, знаете, историята обича победителите. Полша играе по ръба на бръснача, и в полската история това винаги е било много интересно. Как те винаги са между чука и наковалнята, тяхната призма е такава, между Русия и Германия, и успяват винаги да се скарат и с двете страни. Не случайно Полша е деляна и от германци, и от руснаци едновременно. Просто тук поляците някакси те не искат да заемат определена страна и да работят с нея. Аз не казвам поляците да са васали нито на Германия, нито на Полша, на Русия, извиняйте, но винаги така се случва. Ето сега в момента имат един пример. Русия изключително застава на украинска страна срещу Русия. Това е крайна сметка, което поляците правят. Но същевременно сега, в този момент, когато са в един съюз с Германия, и икономически, и военен, те се обръщат към Германия и казват: дайте ни над 1 трилион евро. Честно казано, това за мен ми звучи нелогично. Не защото нямат право да го направят, а защото моментът е изключително неподходящ. Защото те са в тежка икономическа ситуация, говорим и за двете държави, за цяла Европа, и ситуацията пред Европа икономически въобще не е добре. Военно също. В Европа има война. И ти се обръщаш към свой съюзник с подобно искане. Та това отново не мисля, че ще свърши добре за Полша. Едва ли ще станем свидетели за ново разделяне на Полша, но някак си подкопават това, което Полша е успяла да изгради последните 30 години, защото Полша има така един ръст последните 30 години, много по-голям от България, макар в значителна степен изкуствен и напомпен от Съединените щати, те го имат. Няма значение. Успяли са да използват по един или друг начин регионални и велики сили, за да вдигнат своята икономика. Разбира се, не може да сравнява с западните икономики, но въпреки това, по отношение на Централна и Източна Европа, трябва да кажем, полската икономика е добра. И сега с подобни искания те рискуват да постигнат обратен ефект. Цялото това нещо, последното говорене имам предвид, идва от Анджей Дуда, полски президент. Разбира се, имаше и отговори от германска страна, други хора от Полска или също се изказаха. В крайна сметка няма, разбира се, никакво заключение и нищо конкретно. Германците за никакви суми конкретни не казват, че трябва да се изплащат. Някакси от германска страна се остава с впечатлението, че те са съгласни относно репарациите в някакъв момент, но нищо не казват за суми. Тоест завуалирано говорене.
От друга страна пък Доналд Туск казва никога повече война. Днес трябва да кажем, че Полша не трябва да устоява сама на агресията на един или друг от своите съседи. Сега това отново е пак лично за мен формално говорене. Какво означава никога повече война при положение, че Украина е силно финансирана и от НАТО, и от Съединените щати, отделно сумата техника, има там натовски офицери и всичко. Така че това говорене, когато говорим за пропаганда и когато някои хора кажат, ето тук, вижте каква невероятна руска пропаганда и така нататък, ами ето това е пропагандата от другата страна. Как можеш да кажеш никога повече война при положение, че ти участваш в такава? Това е още повече, че Украина настъпва в Курск и още по-отявлено се вижда това, което прави НАТО и Съединените щати и начина по който ги подкрепя. Така че никога повече война. Това е за изказване за масмедиите и за масовките. Друго интересно нещо сега, това което казвам, макар че формално, никога повече в историята си Полша не трябва да устоява сама на агресията. Полша винаги се надява на определени фактори, геополитически, да я спасят. Така е по отношение на Втората световна война. Сега това нещо, което се случва с Украина, ако по някакъв начин хипотетично стигна до полската граница, ми разбирате, че поляците няма да влязат на своя глава в боя. Могат да бъдат притиснати да го направят, но със сигурност няма да изгарят от желание. Знаете Втората световна война какво се случва и как до последно се чакат англичани и французи да спасят Полша, но Полша никой не спасява. И има нещо в Полша, което лично за мен граничи с наивното. Може би това е в желанието на Полша да се причисли към Запада, аз така си го обяснявам. Винаги се търси една подкрепа от страна на Запада, винаги риториката към Русия е страшно анти, страшно отрицателна. И някак се счита, че това нещо ще им спечели позиции, които да ги причислят към Запада. Аз лично не смятам, че Полша някой ще бъде причислена към Запада, защото най-малкото определени хора ще кажат, ами географски Полша е в Централна Европа. Същото по отношение на Унгария. Тези държави са определени да бъдат на това място по този начин, да функционират точно както функционират в момента. Това относно западноевропейските държави, Германия, Франция, Великобритания, ако искате. Това за тях е един удобен буфер между тях самите и Русия, да си говорим честно. Ето сега, когато говорим за войната в Украина и за активизиране на натовски държави по определени направления и когато се развиват разни сценарии за сблъсък, ами взимат се държавите от Източна Европа и тези от Централна. Те да изнесат основната линия на защита. Да, географски те са там, но чисто военно биха ли могли да се справят? Не, не могат. Съмненията са, че Франция и Германия могат да се справят с такова нещо. Какво става за Словакия, за Полша, Румъния? Така че Полша отново опитва да така да прескочи историята в някакъв смисъл, но не съм сигурен, че ще успеят. Една по-балансирана полска позиция би била по-добра за тях, поради простата причина, че ако, а то най-вероятно ще се случи Русия да спечели тази война, след това нещата, които ще се случат след войната, чисто икономически, няма да са в полза на Полша, която е през цялото време е заемала толкова антируска позиция. И последно ще добавя, често във видеята казвам за регионализма, който се очертава. За това говорене на Полша спрямо Германия, тя някакси сама ще се вкара в точно това, което не иска. А това е едно, така да кажем, централно европейско крило на Запада, където да бъде включена с Чехия, Словакия, най-вероятно не Унгария, защото Унгария се преориентира, но да бъде причислена към тях като един, може би, основен играч в един такъв регионален съюз, но сами разбирате, че основен играч в съюз с Словакия и Чехия не значи нищо в сравнение с това да си част от Запада. И поляците сами някак си ще се озоват там и предвид нестабилността на Украина, Полша постоянно ще има проблеми с това, което се случва в самата Украина, тъй като те се ангажираха много с нея. Едно е, че е на границата им, но вече второ е това, което те правят, като се ангажират по този начин, инвестират в нея и също така приемат от самата Украина. Знаете колко много украински бежанци има от Украина в Полша. Според някои данни Полша има най-много, според други в Полша и Русия са поравно. Това вече всеки може да си провери и да прецени къде да вярва. Но поляците ги гласят от край време да бъдат така един стълб, който да стои между така наречения руски свят и Европа. Ще видим какво ще стане с Западна Украина, при всяка вероятност да не отварям нова тема, но там руско присъствие въобще няма да има. Това би било добре за Полша, но пък Полша, пак казвам, се увърза с
не само с Западна Украина, а с всичко случващо се в нея. Благодаря ви, че ме изслушахте. Пак ще ви призова да се абонирате за канала, а за тези, които искат да подкрепят допълнително канала, могат да го направят чрез Patreon. Също така съм пуснал и членство в самия YouTube канал, така че може да го направите и през членствата, има и бутон. Благодаря, супер тенкс, ако някой иска да го направи по този начин, въобще има достатъчно начини да подкрепите канала. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.